Благодаря, госпожо председател. Уважаеми колеги, господин Чернецки, на първо място искам да изкажа своето удовлетворение от доклада за освобождаване от отговорност на агенциите на Европейския съюз за 2013 година. Наистина той е изпълнен във всяко едно отношение. Обхванати са основните аспекти на функционирането на агенциите за 2013, като са анализирани тяхната дейност при изпълнение изискванията на Европейската комисия, управлението на бюджетите и финансите, управлението на човешките ресурси, сътрудничество между агенциите, както и сътрудничество между тях, между Европейската комисия, както и сътрудничество с Европейския парламент. Но в добавка бих искал да се спра на някои и да добавя някои факти, които правят впечатление. На първо място не можах да намеря обобщена информация по отношение на доставките и назначението на личния състав, това за което загатна и колегата преди малко. Това са дейности, които имат пряко отношение и върху изразходването на ресурсите като цяло. В немалко агенции има закъснели плащания с повече от 30 дена, което е регламент, който е записан в правилата и процедурите на агенциите, който би следвало да бъде анализиран и, разбира се, да се види в последствие да не, в бъдещи години да не се допускат такъв род забавяне, защото виждаме, че дефицитите всяка година растат и тази година е един от основните аспекти, с които се занимаваше бюджетната комисия в Европарламента, беше именно да бъдат изплатени старите задължения. Когато се споменава, че някои агенции са сключили договори с консултанти, които да им съдействат за оценка на техните вътрешни административни процеси, тук се задава въпроса дали не е редно, дали това начинание, дали тези възлагания не са доста скъпо начинание. Дали не може да се използва административния капацитет, менеджерския капацитет на самите агенции, за да може да бъде преодолян целият този процес с собствени ресурси. Защото, крайна сметка, всички назначения минават през много сериозни конкурси с много високи критерии спрямо кандидатите и ми се струва, че има много добър капацитет, който може да бъде използван. Струва ми се, че трябва да се хвърли повече светлина и върху връзката между самите агенции и повишаването на ефикасността, защото това е много сериозен ресурс. 32 агенции и с поняколко седалища, за това, за което говори докладчика Сянка, наистина ние не сме запознати и не знаем колко са на брой точните агенции с точните им функции, функционални задължения и ангажименти. И ми струва, че целият този капацитет и потенциал трябва да бъде използван на максимум, за да може наистина тия средства, които се отделят от средствата на европейските данъкоплатци, да получат своята реализация. И като говорим за изразходването на средства, ми струва, че не и това е основната цел, но трябва да видим по какъв оптимален начин се използват тези средства и дали ресурсите, които се плащат за функционирането на агенции, за реализиране на мисиите им, осигуряват така наречената добавена стойност за европейските граждани. Примерно искам да дам и някои примери в агенцията за правата за основните фундаменталните права. Тя е агенция, която гарантира спазването на фундаменталните човешки права в рамките на Европейския съюз, а именно осигуряване на минимални стандарти и достойно отношение към хората, независимо дали говорим за правото да бъдат дискриминирани въз основа на възраст, инвалидност, пол или етнически произход. Тази връзка бих искал на всички нас след изтичането на съответната финансова година, примерно, която разглеждаме, а и за всяка една, за напред, да ни е ясно доколко работата на агенцията е била ефективна и е дала своя принос за по-доброто разбиране на фундаменталните права. И с оглед на новата, настоящата, силно обострена ситуация в рамките на Съюза като цяло, с оглед на сигурността, ми струва, че е много този въпрос е фундаментален наистина, защото тези агенции трябва да подпомагат своите ръководители в лицето на Европейската комисия и всички останали институции да вземат най-правилното решение в информирана среда. Защото
И другия въпрос, който тук се задава е дали агенцията подпомага ЕС и страните членки и по-специално по отношение интеграцията на малцинствата в държавите. Какъв е принос на агенцията в подпомагане на свободното движение на хора, стоки, услуги и капитали в рамките на Европейския съюз? Може би не е като забележка, но това, което искам да добавя, това, което искам да добавя е по линия и по отношение на Frontex. С оглед пак на тая настоящата ситуация в рамките на Съюза и на региона като цяло, ми се струва, че трябва да се помисли и да получим най-вече от експертизата на тая агенция Frontex, по какъв начин с оглед на високия миграционен натиск от Близкия изток по отношение най-вече на емигрантите от Сирия и Ирак, примерно тези страни членки, които са външна граница за Европейския съюз, каквато страна е България, откъдето аз съм член на Европейския парламент, трябва да има едно справедливо разпределение на този финансов ресурс. Не може да се оставят тези страни членки сами да се оправят с този много сериозен и огромен натиск, който наистина касае не само съответната страна членка, която се явява външна граница за рамките на Съюза, но тя носи солидарно с всички останали своята отговорност и за сигурността на Съюза като цяло и на всички граждани. Мисля, че ако наистина се обединят всички усилия и се подобри връзката между агенциите и както и между количествено изразходваните средства и реално постигнатите резултати в реализирането на мисиите на агенциите, за които са създадени, това ще даде своето отражение и ми се струва, че това трябва да бъде и едно от основните водещи анализи при освобождаването от отговорност за след приключване на съответната финансова година. Благодаря за вниманието.